Здравейте всички, аз съм Спартак и това ще бъде информативен клип за каналът ми. На колко съм аз? 13 от Плевен. Спартак, на колко се казвам. Сигурно знаете вече. Параметрите на компютъра са ми 4 ГБ RAM, 2,7 ГГц 2 ядра на Intel. Видеокартата ми е проблем, нали, вградена 520 МБ. За жалост. На какви игри ще снимам? Са рано клипчета, за да покажа на някой красив твин или круиз да представя отбора си. Надали круиз. Майнкрафт ще снимам в сървъра ми с хамачи. Не че се хваля, че имам сървър, то всеки може. Да. Ох, този стирлък. Малко се отмених от темата. Ще снимам то не е игра. Ще снимам също на Photoshop, ако обработвам. Новак съм, не съм някой от най-добрите. И... да, играем на добрия стар Blackwood. Казах, че съм в Плевен. Може би. Ще снимам с Бабака от BG Games. Гледайте, канал му ще има в описанието. Също така ще снимам с един приятел, който все още не е започнал да върши това действие. Наречено снимане. Друго, какво да кажа? Кога ще има клип? През седмицата на Даскало, знаете, 7 клас матури. Даскало. Да знам, може би един клип на 2 дена. Или един клип на ден. Ще има какво да гледат, пък и без това не съм един от най-гледан. Че да съм задължен да качвам клипове. Просто искам да си разширя канала. Да, има един проблем, Bandicam просто не дава повече от 10 минути да записвам. Ако започна да си карам пари, веднага ще си го купя. Но след като си купи първо видеокарта, която искам, тя ще бъде 2 гигабайта. Изпълнение от Nvidia, версия гигабайт, нещо беше, нещо подобно. Скинът не е личен, е публичен, ако някой го иска в коментарите. Го видим, не? Сигурно, не знам дали сигурно веднага след този клип ще кача друг. Или може би не. Няма да кача. Защото трябва да си уча на Даскало. Как искам да сме лятна локация. Много стоп ще качвам клип. И без това нищо друго не правя, съм седент от компютър. Но не, карам колело. Да, мисля това да бъде за този клип. Само да гръмна гументен толкова Кенев. Това да бъде за този клип. Може би в някой друг ще сложа видеокамера. Или веб-камера, както искате да го наричате. Да. Това ограничено време много ме притеснява, дали ще ми стига за клиповете или трябва да ги разделя на части в 10 минути. Защото, знаете, Bandicam не е на... Всъщност, добра програма за записане, но трябва да се купи.
Поки не съм някой богат, аз ще закажете фотку на плод. И да, това ще бъде този информативен клип и чао!